Здравейте, скъпи приятели и почитатели на канала Извор на познанието. Днес е 12.12.2024 година. Дойде момента, в който да изтегля победителя от всички заявили участие в играта рожден ден и подарък от мен. Тук са всички, които пожелаха персонална прогноза на тема важни акценти за теб през 2025 година. И победителят е Ива Георгиева. Честито, мила Ива! Моля да се свържеш с мен на имейл izvornapozнанието@gmail.com, за да уточним детайлите по получаването на подаръка. Благодаря, че се абонира за мен, че следваш видеята, че се радваш на всяко ново видео, което качвам, и за милите думи и коментари. Благодаря ти за доверието. Очаквам скоро да се свържеш с мен. До нови срещи!